Продължаваме с тема, провокирана от сигнал на родители след националното външно оценяване по български език и литература, което се проведе на 18 тази седмица. Според родители, част от въпросите са зададени така, че са подвели учениците и това е повлияло и на резултатите, които пък се очакват в началото на юли. Има ли некоректно подадени въпроси? Къде се корени проблема? Дискусия в нашото студио с доцент Евгения Благова. Тя е майка на седмокласник. С нас е Станислава Докторова, учител по български език и литература в 137 училище. Таня Михайлова, заместник министър на образованието и науката. И Петя Петрова, директор на дирекция оценяване в предучилищното и училищното образование. Добро утро. Здравейте. Благодарим ви, че сте тук. Важен разговор. Да помолим да сложим на масата и примерите, които привлякоха вниманието ви. Основният пример, който привлича нашето внимание, е свързан с злополучния въпрос 16, в който децата са поставени в когнитивен, бих казала дори не дисонанс, те са поставени в когнитивен полисонанс, защото имаме, може да се види какво ги питат. Само да уточня, че това е випуска, който преди 3 години го питаха какво е пожарникар в НВО-то за 4-ти клас и когато децата отговориха, че пожарникар е човека, който гаси пожара, това беше неправилен отговор, защото трябваше да се отговори, че пожарникар е професия. Какво ги питат сега в 7-ти клас? Сега ги питат дали закон и училищен правилник са документи. И тях това ги обърква, защото, разбира се, те не са малоумни и знаят какво е закон. Обаче четат изречението, в което се казва: според споменатия закон, всяко училище у нас има правото да въведе и допълнителни ограничения в своя правилник. Тоест, правилника върви към закона веднъж. Втори път, дали закона и правилника са документи? Огромна дискусия от родители, юристи, които казват, че това са нормативни актове и така нататък. Трети път, защо се казва двата? Моля, запишете два, а не двата документа. Значи почваме да търсиме дали са два. Кои са тези два? Дали не са данните на ЮНЕСКО, които също може да са документ? Дали не са законовите решения, които също може да са документ? Значи четем този текст и изпадаме в така някакви интересни. Сещаме се. Най-тъжното е, че децата се сещат, че вероятно става дума за закон и правилник, но не са посмели една част от тях да го напишат. Защото когато зададете безумен въпрос, не може да очаквате небезумен отговор. И тук е моята голяма болка. Аз говоря с огромна болка, защото аз също съм преподавател. И защото тези деца идват след това при мен в университета. Моето усещане за този формат, на този изпит е, че тези въпроси са зададени от Киряк Стефчов. Не са зададени от Бойчо Огнянов. Разбирате ли какво казвам? Тези въпроси са зададени така, че децата да се объркат и да се питат на всеки един етап: аз бъркам ли и къде е уловката? Кой и как ги формулира тези въпроси? Смятате ли, че така зададено може да обърка учениците? Благодаря за тази възможност. За мен е изключително важно да обясним процеса на тестово изработване на задачите и даване на експертна оценка на тези. Въпроса? Всъщност не, защото никой, предполагам, в България не си мисли, че това е дейност, която се извършва от един човек. Това са екипи от специалисти, които включват учители от цяла България, преподаватели в университети. Коректно ли е зададен въпрос? Ние сме абсолютно категорични, че тези хора, този голям, широк екип, който изработва материала в рамките на месеци, с много високи познания, експертиза в това как се прави тест. Това е една наука, в която нашите колеги имат сериозна експертиза. Няма как да имаме мислене различно от това, че от есента започва изработването на материалите. Съобразено ли е с мисленето на учениците? Вижте сега, друг елемент, който трябва така да внесем като яснота, е, че участието на педагози не бива да се подценява, защото педагогическата наука, колегите, които участват в изработването, те имат широки познания и по когнитивното и психологическо развитие на учениците. И едни такива твърдения за мен така са абсолютно безпочвени и по-скоро граничещи с така емоционалният стрес, който се изживява от всеки човек, когато той знае, че се бори за нещо, в което има висок залог. Не е въпроса, стреса е проблема. За мен, така лично,
тук е въпроса на справяне с стрес и то е, бихме могли да го погледнем в по-широк спектър във връзка с това как всеки от нас се справя с стреса, когато има нещо заложено много сериозно, Госпожо както е в докторова, случая. вашите ученици биха ли се подвели на така зададен въпрос? Биха се подвели поради следната причина. Аз искам да в чисто езиков план, тъй като задачата пита. 2 документа. Значи, единият документ е написан с главна буква Закона за предучилищното и училищното образование. И някъде там, по-надолу, се появява думата правилник, която не е зададена с главна буква, тази дума. Тоест, ако тази дума беше или бяха сложили примерно ПДУ, това е абревиатура, която означава правилника за дейността на училището, това щеше да ги ориентира много по-лесно, защото правилника за дейността на училището се изписва с главна буква. И тогава, когато имаме 2 документа, които са изписани с главна буква, това не би могло да ги затрудни. Ама грешка ли е да е изписан с малка буква правилника? В този случай не е грешка да бъде изписан с малка буква. Тогава е коректен въпрос. Просто е по-труден, отколкото предполагате, това че ги затруднява. Тоест, това е основата на казуса, в който вкарва децата. Въпросът е тук. Ние юридически казус ли решаваме, кое е закон, кое е правилник, или теглим информация от текста? В родителски форуми видях следния въпрос. Това част от учебния материал ли е? Откъде децата могат да го знаят? Не е част от учебния материал. Какво точно е документ? Но да речем, че разчитаме на някаква обща култура, нали? Все пак, те трябва да имат обща култура. Добре. Пропуснах да кажа, че освен всичко друго, най-скандалното е, че имаме и случаи на квестори, които са помагали грешно на децата. Което е недопустимо. И са им казали да търсят не документи, а аргументи, което още повече ги е забъркало. Така че скандала с този въпрос не може да бъде потулен. Но тук за мен болката е и друга. Не става дума само за тези точки. Не съм дошла тук да се боря за точки. Аз съм дошла да кажа, че се губи смисъла на обучението и то примерно смисъла на обучението по литература. Литературата, която трябва да ги научи да мислят, да се изказват, да анализират, да са добри българи, да имат отношение към историята, е сведена до едни формални въпроси, в които вие трябва да познаете този второстепенен герой ли е казал тази реплика, но това не е някаква реплика, която е значима. Вие трябва да знаете наизуст неща. Трябва да преразказвате. Да чуем и Министерството на образованието и науката. Защо е механичната памет тук? Благодаря за възможността. Преди всичко, първо искам да пожелая успех на всички, които днес полагат изпита по математика. Успех, и всички, които са положили труд, се надявам да постигнат исканите резултати. Благодаря, разбира се, и за последните думи на родителя, защото всъщност нейните доводи против са доводи за този въпрос. Категорично този въпрос не е въпрос, който да е грешен. И другото, което трябва да подчертая, че всъщност грешен би бил въпроса, ако искаме възпроизвеждане на знание. Тук можем да говорим, че това е въпрос, който провокира мислене. Какво проверява този въпрос? Провокира функционалната грамотност на нашите ученици и ние непрекъснато говорим за това, че трябва да разчупим матрицата на изостяване. Ама трябва да имаш знание, за да кажеш правилника закон ли е? Този въпрос предполага следното и междупредметни връзки. Защото как се учи предмета история и цивилизации? Там се говори за документи. Основният упрек, че не е учен в учебник определение за документи, всъщност е желание да продължим по пътя на възпроизвеждане на знания. Ние искаме нашите ученици да мислят. И ако говорим с сентенции, античната сентенция не учим за училището, учим за живота, ние учим чрез живота. Защото още от първи клас учениците знаят в училище, че има правилник на училището. И нито един ученик не казва ПДУ, това всъщност е съкръщение, което използват колегите, учителите, а те казват ми правилника. В този смисъл текстът е абсолютно достъпен, той е разпознаваем, тематиката е близка до нашите деца. Просто трябва да мислят и най-вече трябва да са уверени. Аз мисля, че трябва да бъдат уверени да мислят, а да влизат в един формат. Точно с този въпрос разчупваме матрицата и формата на заявяване и искаме да дадем възможност на учениците да могат да покажат своите знания и умения да мислят. Колко са проблемните въпроси според вас? Има още един, но може би нямаме време за него. Да.
Тест така или изключително иначе, съставен по всички Запознали ли правила. сте с него Министерството? И Не с съм Соня? убедена, че съм запознала Министерство. Аз съм в когнитивен дисонанс, казвам ви съвсем сериозно. Аз Ами, почвам надявам да се се... да Нека продължи вярваме повече на разговора. децата си, на учениците. Те се справят. След 9 ще имаме... Още нещо. наистина, Вчера дадох на трябва да приключваме. на петима колеги да прочитат този текст. Те го четоха 3 пъти, за да намерят втората дума, която се търси като документ. Успяха ли на третия път? Успяха на третия път. Поздравления! Изпита Минали има са. времева рамка, все пак и те имат И ние. определено време. Благодарим ви. Учениците се имат, за справят съжаление. по-добре. Благодарим ви. Тази сутрин продължава. Останете с нас.